Това е историята на едно растение, което израсна, за да помогне на милиони хора по света. Не е пшеница, нито соя, нито някой екзотичен плод. То е ето това – алоe вера и чистият гел в неговите листа. Мнозина знаят, че алоето успокоява кожата. Но нашата история става далеч по-интересна, щом се вгледаме в това, което то прави вътре в тялото. Гелът от алоe вера съдържа над 200 хранителни съставки, сред които 20 минерала, 18 аминокиселини и 12 витамина, включително B12. Но в допълнение към отличните му хранителни качества, алоето всъщност допринася за прочистване на нашата храносмилателна система. Чистите черва усвояват важните хранителни вещества по-ефективно, което ни носи повече енергия и по-добро здраве. Имам късмета да се радвам на полезните свойства на алоe вера, както лично, така и професионално. То е известно с способността си да облегчава изгаряния и ожулвания, но силата му се простира отвъд локалното приложение. Когато се приема като ежедневен тоник, то успокоява и изчиства храносмилателната система. Също така помага на тялото да усвоява хранителните вещества по-качествено и допринася за това да се чувстваме по-добре като цяло. Повече от 30 години една компания е лидер в производството на продукти от алоe вера, както за външна, така и за вътрешна употреба. Forever Living Products International. С многобройните си полезни свойства за кожата, алоe вера е важна съставка в богатата гама козметични и разкрасяващи продукти на Forever. Грижата за кожата представлява само част от продуктите от алоe на FLP. Най-популярни и най-интересни са напитките от алоe вера на Forever. Тъй като съдържат чист, стабилизиран гел от алоe вера, тези напитки са съкровищница от полезни съставки. Хората разчитат на тях за енергия и издръжливост, за по-ефективен имунитет и за по-чиста и здрава храносмилателна система. Нашият оригинален гел от алоe вера е известен като най-добрият източник на алоe. Той е изключително чист и е най-близък до натуралния гел в листата на растението. Пия толкова много алоe с съпругата ми, че си имаме отделни бутилки. Не оставяме една опаковка в хладилника, от която да пием и двамата, а всеки си има своя. Сутрин се събуждам, отивам до хладилника и пия направо от бутилката, защото много го обичам. Не отмервам количеството. Направо отпивам няколко глътки. Правя това всяка сутрин. А през деня, когато останалите хора си носят бутилка с вода в спортния център или по пътя за работата, аз си нося бутилка с алоe. Пия винаги, когато почувствам нужда от допълнителна енергия. Алоe бери нектар комбинира алоe с сокове от ябълка и червена боровинка за сладък плодов вкус и допълнителна доза натурални витамини. Преди 6 години претърпях операция за стомашен байпас. Тази хирургическа намеса води до проблеми в тялото и може да наруши усвояването на хранителни вещества. Сякаш получаваш изцяло нова храносмилателна система. Именно по това време се доверих на продуктите на Forever и те наистина се оказаха чудесни. Помогнаха ми да се чувствам енергична, а продуктът, който най-много промени живота ми, беше алоe бери нектар. Нектарът от алоe и праскови съчетава малки парченца алоe вера с аромата на озрели праскови. Най-много ми харесва, че когато пия нектара от алоe и праскови, се чувствам изпълнена с енергия. Обикновено го пия сутрин и ме зарежда за целия ден. Играя тенис и не пропускам да пия нектара винаги преди тренировка, за да избегна евентуално стомашно неразположение и да имам достатъчно сили. Пия го, отивам да играя тенис и се чувствам много по-добре. За да ви помогне да поддържате ставите си здрави и да ви освободи от болките, които идват с възрастта, FLP комбинира полезните качества на алоето с глюкозамин, хондроитин и МСМ. Резултатът е Forever Freedom – натурална и питателна подкрепа на вашите стави. Като бивш играч от Американската футболна лига, страдах от артрит и болки, които не ми позволяваха да се радвам на някои свои любими физически дейности. Открих, че ако пия Forever Freedom всеки ден, мога да играя голф без да изпитвам болки след това. Благодарение на тази напитка вече мога да движа врата си, като подвижността му е възстановена почти 100%. Това не ми се беше случвало още откакто се отказах от професионалния спорт. Накратко, Freedom даде възможност на тялото ми да правя всичко, което искам. А как се радваме на полезните свойства на алоето, когато сме в движение?
с забавните и удобни меки опаковки на Forever, Джобно алое и Джобен Freedom. Джобно алое съчетава чист гел от алое с мощния антиоксидант сок от нар, както и с други плодови сокове за максимален ефект и удобство. Джобен Freedom пък комбинира алое вера и сока от нар с глюкозамин, хондроитин и МСМ, за да се грижи за подвижността на ставите ви по всяко време. Богатата гама от напитки от алое вера на Forever Living дарява здраве в разнообразие от вкусове и опаковки. Ако досега не сте опитвали някоя от тях, защо не го направите още днес? Няма да съжалявате. Попитайте човека, препоръчал ви този филм, как можете да купите напитката, която си избрахте. Само няколко глътки на ден са достатъчни, за да почувствате благотворното влияние на алоето върху организма. Опитайте и вижте сами как едно от най-полезните растения в природата ще влезе под кожата ви.